Добър ден! Продължаваме с разяснението за баховите есенции. Така, те са 38 на брой. Всяка есенция, всяко цвете отговаря за емоция на човека. Гняв, обида, злоба, завист, тъга. Ние сме човешки същества и кой признава, кой не признава. Имаме си болешки, травми. Който желае да работи със себе си, да застане и да бъде истински със себе си, да си признае какво има. Съответно, цветята помагат да видим какво сме си стаили и прикрили и там сме си заключили обидите. То си иска смелост да почнеш да работиш със себе си. Много хубаво е, както беше първата есенция агримония, да се правим на щастливи, а отвътре да горим неспокойствие, неспане, но кой както прецени. Да продължим. Втората есенция. Всеки ден или през ден поне ще разяснявам за есенциите. То не може всичко да се обясни. След като се започне прием, то човек усеща, защото пак не може и всичко да се напише. Това е много всеобхватно. Цветята са толкова интелигентни, че не можем да ги опишем, не мога да знам на кой как ще действа. Всеки е индивидуален. И на всеки е различно. Но имат общи описания. Днес втората есенция е трепетлика, Аспен. Моя любима. И толкова съм и благодарна, че така потрепервах, но подвадихме това, което ми е пречило. Трепетликата е за хора, които постоянно усещат тук под лъжичката някакво чувство, страх, неопределено чувство, предчувствие, че нещо лошо ще се случи. Постоянно са в това чувство. Ще се случи нещо, но не знам какво. Ако го питаш този човек какво има, от какво те е страх, той не знае. Това е необясним страх. Невидим, но чувството го има. Както разбрахме, най-важното е чувството. Може да ти случат 5 ситуации различни, но да имаш едно и също чувство. Ме предадоха. Давам пример. Трепетликата е за това. Постоянно да усещаш, че нещо лошо ще се случи. Нямаш мира, не мога да спиш, усещаш, предчувстваш, гледаш, хората се радват, случват ти се хубави неща, имаш пари, не си оставен, жена, деца, но чувството не те оставя на мира. Когато се приема есенцията, тя подпомага да се освободи това чувство. Съответно, ако се комбинира с квантовите практики, става много по-добре, много по-бързо може да се отработи. Лично за мен аз така мисля. Защото цветята подпомагат да извадиме травмата, конфликта или чувството, да го видим, защото ние с години може, както се казва, да си бил на 2 годинки и ти да не помниш. Ти не помниш, но тялото и клетката помнят. Така че есенциите това правят. И когато се подвади всичко, застанеш, видиш го, приемеш го, признаеш го, дадеш му място. Защото всички методи и инструменти горе-долу е едно и също. Всяко нещо иска да бъде видяно, почетено, прието. И най-вече, каквото и да правим, на констелации, на практиките, цветята, пак се връщаме към мама и тате. Работа си е. Стига да искаш. Стига да искаш. Както се казва, не е на всяка цена, не е за всеки, кой както си прецени. Аз обяснявам и казвам за какво действат цветята. Всеки сам решава. Както се казва, нека всеки го води душата. Пътища различни, но мястото е едно и също.
Та трепетликата е за това. Също трепетликата е за хора с дарби и способности. Силна интуиция. Страх от тъмнината. Деца, които през нощта ги е страх, не могат да заспят, имат чувството, че има духчета, същества, виждат, чуват, усещат, но не могат да го обяснят. Има много такива дечица, които даже не говорят, не го споменават. Също така е от тъмни сили, страхове, магии, духове, нали? Много е всеобхватна и тази есенция, като всички. Просто на кой какво му е нужно, те действат така. Там, където е необходимо и колкото е необходимо. Та общо взето това е за трепетликата. Този неприятен страх тук на слънчевият сплит, това предчувствие, самото чувство. Наблюдавайте и усещайте какво чувствате в дадена ситуация, с дадени хора. Много е важно ние да усетим как се чувстваме. Защото тези неприятни чувства, както и да ви звучи, няма да спрат, докато не спрем и не ги видим, не ги признаем и не им дадем място. Всичко в този свят се бори да бъде видяно и прието. И така, с трепетликата днес, накратичко, но доста силна есенция. Хубав ден от мен и приятни чувства и усещания да имате.